reactor and shut it down. Haha, trașe cu stărpirea pe ferată. Să tragă cu stărpirea down. Nice. Точно къде отива Марто, има един, той го вижда. Ще е доста конкретно. Да, Вики, дай сте да убим то големи. Палата малки зад големи. Идвам, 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 идвам. Трябва да се снайпера. Ама аз ако стрелям с снайпера, ще събуда всички останали. Ще му откъртим крака. Парам тук с... Как ще нищо не виждам, братко? Да борим големи. Кай го големия. Добре, аз мога да отида до том клечащия, дето е в далечината, ако искаш. Добре, go for it. Чакай, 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 точно до дет свети отивам. Аз съм заправи. Може, keep your scope на големия, че събуди и ще ни отве. Едно, удре. Топ, топ, капитани. Давай, просто... Давай, четиримата на то, четиримата на то. При нас ли къде? Да, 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 назад, назад, назад. Back off, back off. Той рупих, бе. Верно, аз забравих. Тя е такова, security scan sequence. Това ще е дела армата, да. Не идват от всякъде? Не, само от това. Не, само от една страна. Давай, давай, давим всичките мини, които може ни трябва да идва по-нататък. Аз имам локмел. Аз имам гол стик. Яко, много се пазете от мините, бика дошъл да гърмат. Не, нас. Нас не ли? Не, добре, добре. Искаш ли да не го пробваш? Нека да не те засичат, пък не го пробвай. Не, не, аз не умрях така, бе, как да не те засичат? Не, около мините, да. Да, просто не стои близо до мините. Окей, I'm gonna hold the line. Идват, идват. Не, не идват, не идват. Или... Поне не ги виждам на радара, виж мисълта. Много идват. Чакам да пингна, ама... Не ги фащам. Ти си само ти там, някой да ходи да му помага, други ще оправяме тук точците. I got him. Маркирах нещо. Миницът е страхотни. Enter security scan. Ето че после си едно мисло. Валя! Има, има отзад, има отзад. Дама. Дама и Фивър. Фивър, май не е то жив, не знам. I think he is. Can you pick музика? Защо? Я, пингни? Не мога, е 8 секунди. Може, защо вика watch the corner? Заради Фивър, ама защо има батъл музика? Няма представа. Дай ги думнем тия двамата. Чакай, чакай, чакай. Фюра, май пред нас. Защо ти има лайно зад нас, което не сте убили? Убийте го. Браво. Не забори никой, we're fine. Да, да, е бат. Не искам. Фюра, стосай. Добре, виж къде е Фюра. Я има на хантки. Той е малък, не е? Малък. Да, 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 не е. Да, да. Добре. Мартав. Да, отляво. Отляво един. Надолу ли? Ммм,
отляво, де там, да, където отиеш. За много, окей, окей, окей. Да, да, има, има, има. Той има нова зала, направо. Не, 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 аз съм с теб, Еленка, трима са. Двама близо, един далечен. Ще ги, трябва, трябва сме тримата, ще ги тригърнем. Да. Скъм най-далечни. Бре, отивам към втория най-далечен. Подре. Какво? Значи тук има 8 мамо пак. Много съм чувам тригър музика. Да. Тригър на късе! Тригър на късе! Бази майката! Минава, минава, минава! Ай, ай, малко мамо. Опа, някой го насолих. Ох, не това бе, брат. Това е малта фамо, 0-0. Ще забеле. Може ли амо? Някой за амо. Някой стойте, стойте, не бърдите. Има 8 амо там или 7. Къде бе? Идея, раздавай. Димай, давай. Ето има. Вземам, давам, после го продавам, не е работа. Де-до-до-до-до. С 5 аларма е тази врата. О, Lord, have mercy on our souls. Имаме още една врата. Е, са три общо. Три. Еми тук за тази врата има два филера. Само security. Не е оферта. Коя е security scan сам? Тази до мен. Еми тук сме, тук сме. Идвам, идвам, идвам. Пътувам. Чакай, как си идва до вас? Тичаш, ходиш. Кръкомобил. Има ли зад вратата? Да. Джим. Трима на 2-3 часа. На 2 или 3. Един на 11. И по-надолу на фенери. Трима е тук при мене, вдясно. То беше сам отпред, нали? Че... Да, да, този, този там е сам. Да. Чакайте, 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 чакайте. Ай, само да се засича. Аз имам смисъл други. Така, другите звана са отдолу явно. Три, три, две, едно, удре! Спокойно е, спокойно е, ми за сега нямаме нищо, въпреки че имаме батъл музика. Не, ми вадете снайпера, бат. Всичките, всичките. Не ги стрели в главата! Дедрик, стреляйте ги в краката, стреляйте ги в краката. А, тук сме с филърчета. Ама пак може да го взема освен това, ама пак да го оверфилнем всичко. Ей, да... Той няма смисъл. Той не е близо до вратата? Да, прав си всъщност, да. По-добре да не го закачваме за сега. Чето? Мине клас 5 алармата. Е там. Да, като минем клас 5 алармата, може се върнем за ним. Е, бойс, are you ready for the party? 100%. Ох. Плейстаме търети тук там. Само с два. Сложа моята тук. А Миленката кое има? Аз съм с майн. А ти с майн деплойер. Да, те ще идват от всекъде въобще за тя. Абе, аз ще сложа моята ръте тук на моста, всеки случай. Дайме нещо като малко сейф зона да пакваме назад. Еми, то ще ни разкарва 5 пъти на некъде, най-вероятно ще отием горе, ще отием в средата, там точно към мините са. Но всякъде, да. Е, мините няма. Еме, живеят. Когато кажете, момчето. Давай, давай, давай. А, директно там ли бе? То четвърка, какво ти има? Едно тут ясно обаче. Да, виждам ги. Марквам. Подожди, то ти върна там. Яко. Хвате в домата бързо. Дъждам. Еко, ма дърви.
беше на овер 3. При мене. Оу, шит. Бедехме. Далече сме от мините, се надяваме, че няма никога. Едно и друго. Аз марквам само. Майко! Даваш. Още, още, оп, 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 оп. Този ми излезе прав срещу мен. Добре, да видим какво има натам. О, бое! О, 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 бое! О, бое! Има фигур, който се катери по стълбите. Да, да. Не, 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 той се катери по стълбите. В смисъл, тук има стълба пред нас. Беше горе и слезна. Скочи! А те беше, або пака може да го време бър. А, има и много общите. Има бая, има бая. 1, 2, 3, 4, абе. И те се разпръснати наистина, ама... Марто, само ти, само ти мога да го убиеш то. Е, ние сме с човека. Спри, спри, те са повече от един. Колко филър имаме? Аз един, аз един виждам. Два са, два са. А, два са, да, да, помня, че ги видях. Готово, маркирах ги. Той стои фенер, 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 фенер. Го би, докато на стълата, че няма ти го зачете. Качва с маков, паков, паков. Мале, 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 то пред мене, бе! А не, бе. Аз това ти кажа паков. Е, върна се, шок. Браво. Един е филър, спи. Това ми трябва другия. Я купи ни пак. Yeah. Ето го, ето го. Батко! Аз съм, да знаете! Аз съм, аз парках копчето! Мислех, мислех, че съм на скенера! Аз съм, да си страшна, страшна стратегия. Ей, поне ще ти го ставите. Е, верно. Отпред има точно срещу вратата 4-ма и по-далече 2-ма. Като аптекарски шишета. Е, тука са или са отдолу? Ей, стой, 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 спи, спи, спи! Голем. Big motherfucker. Не съм. Не съм, не съм. Не са 4, да знаете. А, да, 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 4, ама смисъл, the immediate proximity са 2 големи, едно малко. Ага, е, да, да, да. Ак пред мен. Чух, че удари камбана. Време ли е? Долу има. Под мен има долу. Под теб има един.
За сега виждам. Его. Мартон пак го взима. Свети. Зад него има още един леко вдясно. Ще го видиш. Би трябва да го видиш, нали? Не знам. Почти. Опа! Е, аз ги събудих. До сега не бяха събудени. Два пъти? Да. Верно ли? Аз мисля, че тия неща, ресурси, я не дайте да ги хабиме. Аз имам леко странното усещане, че това тук... Не, амо пак с петиуса. В момента думкаме жестоко. Дай да видим какво ще стане. Whatever happened. Чакай, чакай, не го пускай. Не бе, няма го пускам, искам да видя, обаче интересно, че отзад не ми дава да има някой. Обикновено има някакви там зад всека път. Maybe it's the boss. Къв не е боса? Убут ли? Не знам дали ще има бос. А. Разберем ако живеем. И тригървам, боже. Ейм, патрон. Тоби? Да. Е, баски. Бос, бой си той виши all the work in the world. Тел тим. Пол тим, бързо. Те трите ми си поставя право на място. Пикат от там. Сплит фасад в сектор. Няма нищо. Оп, идва един. Follow, follow the line. Просто не ги виждам. Добре. Идват. Това са чарджери! Чарджери! Пак е пак и то корнер е пак и то. Паляш. Това мисля, че вече беше. Режет са за амо. Сентри сър. Давай, да видим какво ще става. Парам. Нищо не се вижда отзад, да знаете. В смисъл... Знаете ли сме? Мало да не е, ще ти шипа. Нищо няма. Това е, това е зала за взимане на ресурси. Оттатъка ни е другата зала. Сифвам граната. Аз съм пръзвам. Някой плъска. Нещо плъска. Да. Ели пак 3 юса. Тук също не се вижда нищо отзаде.
Пенер. Доско да ми трябва на мене. Мино, дай много. Най-бързия печени. Има ли зад тази врата? Не се вижда нищо. И? Изгасят фенерите за всеки случай. Започвам да скрая на аларма от сега до края на нивото. Мъртва се. Терминалче. Не бе, това е генерато че бе. Аха, значи трябва бягаме наобратно просто. Сигурен. Добре, отивам да обикула. Да, само не дей да тригърваш нищо още. Чакай да гледаме. Иначе е празно тук. Ами, освен реактора няма нищо. Не много да има артефакти. Ами вече знаем процеса, чета. Реактор Shutdown и реактор Verify, ами тук. Ооо! Ама това не трябва да е такова, това не трябва да е също. Ами ще трябва да Shutdown реактор и ще трябва да Verify кодове. Probably the same. Добре, дайте да пробваме да дефендваме от... Не съм сигурен, да има, давай. Е, от тук да дефендваме от тази врата. Добре, искате да направим следното. Е, тази линия никой от вас не я пресича. Не може. Там има такова. Сите ли се? Имамо пак. Колко юс имат? Две. Два. Ще направим някаква рискова игра. Рискова игра. Стови? Давай. Гръмни два пъти късно. А. It's starting, boys. Трябва да дойме при тебе, нали? Biometric security clearance. Да, да, да. Да, трябва да дойдете до мен. The power of the sun. Тигаме свети в очите, бе. You're blinding me, goddammit, you're blinding me. И тичаме към това, нали? Да, no, it's a defense point, да. I'll stand by here. Find the main reactor and shut it down. Brag. Use refactor verify and code brag to verify. System error, system access, I think it's gonna start soon. Как изгъсна тук на всеки? Да, да, да. Оп, почна се, security scan. Enter security scan, тук по арм. Къде е security scan? Как така, бе? Долу, видей го, видей го, видей го. Аз мога сам да го тригерам. Добре, добре. Прогресен върви. Идвам двама, идвам двама. Малко е мален. Добре, аз съм смартъл. Не можеше да... А, да, това мач фаса, да. Добре, идват! Okay. Втори! Идват! Пресичат! Това са шадали! Това са шадали, бе, бата! Беги! Сентата не стрелят! Ако не ги пикнеш... Ако не са пикнат, сентата не стрелят, да. Те са само шадали, бе, бате! Виждам ги с термалката много добре. Да, но пикай ги за да мога сетата ги виждам. Не че е безпочва. Не спостава на малко на това. Да, you. Това се качва при мене, не върваме. Това е сингл юс, ако искаш ти да помагаш, те сингл юс, аз мога сам да ги. Така, няма още нищо. Идам да им сложа нови мини. Добре. Не знам кой цвет на ама е вала. Идва един. Бихте ли го? Не, идва втори, не мога да пингна. 3, 4. Това го мина. Reactor shutdown sequence completed. Return to the point of entry, zone 68. Extraction. Ау, нещо бе! Да, бидата. Не беше, беше модея. Апик има. Warning, fire signature detected. Да, ти чаше ли за това е тук? Те е то, бе, брат, аз не ги виждаме, човек. Ау! Карам. Ау, I did not get him. Пинг, пинг, не спираш ти, плиз. Пингвай, не спираш да пингваш, защото не виждам абсолютно нищо. Добре. Пикам да сентер, ще пуш. Има тук две, два шадова при мене. Ти не дей да тичаш сам. Не слушай, умреш, ще потръчиш сам. Да, тебе върши сам. Не виждам. Ме карам.
чисто напред. Е, как толкова далеч? Мейки. Просто няма нищо. Идва един от дясно. Значи сме надясно. Да. Един оста, един. Гръб имаме един. Тиче. Пада се кюме. Няма. Един имаме в... Не мога го маркна. Давай. Няма никой. Тиче. Деметра, Рамос, да. Няма никой пред нас. Слагайте, такова сентрите, да. Това не е много такова. Как сте тук, мамо? Добре. Пред нас ще. Ей, брат, какво стана? Свършиха ми патроните. Какво се случи? Нещо се случи. Минахме ли го, браво? Ей, първият ни рандаун. Ей, браво. Дай. Нямаше босове, ама имаше нов такова. Шадовите, да. Новите шадовите, да, за сефте ги виждаме. Ама са тегави, готини са. Това беше хем не беше супер лед. И въпреки, че два пъти ги събудих тия каиши с влизам и гърмът, защото си обърквам. Аз искам пак да отбрежа с Милен, бе знахме в едната стая с 200. А, да. И това беше едно. И аз се чува, викам, бре, е такъв. Защо се събуди сега това? Аз толкова учтиво влезах. Нали? Общо взето, ще се чуваме пак. Желая лека вечер и да се наспите хубаво, така знам. Измислете си някакви пожелания. Чао и до другия път. До нови срещи.